Така, значи един поздрав за моя личен приятел Димо Боса от Холандия, от Денах. Искам да поздравя жена си, по случай днеска рождения ден, с една песен от певеца от певците. Така, значи, от Димо Боса, от град Харманли, от Денах. И по случай рождения ден на неговата част половинка, за неговата прекрасна съпруга Божанка. Нещо за жена ми, някаква песен. Нещо, някаква песничка за неговата чаровна съпруга, да е жив и здрав. Ние сме комшии, нали такова? В Ден Хагър. Запинкала на неговото сърце. Алинче, специално една яка песничка за Димо Боса от Хагър. Хагър. Изотна жена. Миромни касиерка. Бари касиерка, пожелание. За рожденичката специално! И 50 точки, още 50 точки. И още 50 точки за табле. От Боса за неговата съпруга. Бари касиерка, миромни, където вече ръкати. Бари касиерка, миромни, където вече ръкати. Бъде жив и здрав и благословен. Димо, пожелавам да си живи и здрави, брат. Също така ти ровняки, с тебе си зорали. Така минаваме на следващата компания, на Митко Транс 24/7 и за компания. Кой желаете ми те? Амаро Сало, Тирика Сокам Ангел. Така, Ленче? Чеки ли майсава? Перна салатка мори. Чеки ли маги пен? Айде специално за компания. Асен Чайни. Саста ме като мара камера си. Español.
Я сараме гиду Коникте на диге Коникте на чаре Трапир коникте пие Те басама кандема Алеман те шукаряка Як подбаниева И джанам суте герава Те якамам надевам Алеман те шукаряка Як подбаниева И джанам суте герава Благодаря на оркестъра. Уникални сте. Така, минаваме на следващата компания, къде е жажулевски фамилия, Калъски чали. С Весте Зорале. Да не забравим никой. Искам всички да се чувстват като дома си. Yes. Така, трима братя, брат. Имена. Заповядай. Имената може ли и личните карти? Да, Джиян, Пламен и Кирчо. Как? Кирчо, Джиян, Пламен. Пламен. Айде. Кой да сунема Еди пламете О барбаре Кой на чанела Кой да сунема О кирвалане О барбаре Айде бе Кирчо Айде бе Пламене Кой ги да баба О барбаре Айде да яде Айде бе Кирчо Айде бе Пламене О барбаре Така, благодарим на оркестъра Ачхали. И торта. Айде сега момент, значи дойде да отрежем тортата, кума, кумицата, кръстника, кръстичката, нека да заберат Банко? на танцинга. Батко, тук има един господин, където не се сърди. Добре, няма проблем. Може ли? Да, няма Кажи, проблем. батко. Ела, че ще вика тебе. Айде, и Чопаревски, Боховски. Няма, ти си човека с парите. Така е, добре. Кой желаеш? Чао, приятка наш гърски, не ми си приятел. За Чопара специално! Това песен. Айде за Чопара специално. Една песничка. За... Айде, Чопара кафе. Не си си рума, кой каза такава. Ти си много готин, имаш голямо сърце, батко, искам да играеш. Ти си с биволско сърце. Ама той е с две. Ла, макар. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат и съм бравгатен. Всичко съм постигнал, сам съм се изстигнал.